Ето това е Метин Ени Мехмедов, който спечели голямата награда в Танцувай с мен едно преди повече от година. Той обаче остана разочарован, защото му се падна непалещо Ферари. Забъли, дай, не завърти куче. Завърти ме, завърти. Бензин няма сигурно. А, няма бензин, ти добре си. Сега, сега. Да има бутон ли? Натисни се един и три. Натиснал ли си го? Да. И ние не можем да запалим Ферари. Едно Ферари с едно за тебе, едно за мен. Това не трябва на човека. Може да не можем да се запалим на това Ферари, не изглъжиха се пред цяла България с тебе.